Да започнем с коя е вашата дума за патриарх Неофит. Така ли, че това предаване върви, ние продължаваме да показваме хора, които искат да се простят с патриарха в 10 без 20 вечерта. Мисля, че в един от въпросите вие много добре го резюмирахте. Той беше много активен ратник за единението по време на разкола, а след това водеше със смирение, което каза и негово високопреосвещенство. Загубихме един изключителен човек. Днес е ден за скръб, за смирение. За това съм малко притеснен и от разговора, който се състоя, това, което вие казахте за предстоящата церемония, и от начина, по който някои частни телевизии отразяват това скръбно събитие, опитвайки се да го вкарат в актуална политическа интрига. Това не бива да става в никакъв случай. Това е обратното на каузата на живота на нашия патриарх. Единението на народа и на българските православни. Въпросът е какво ще стане наистина, защото събитията водят и отразяването. Мисля, че ще го приемем. Разбира се, разбира се. Ако стане скандала, няма да са виновни журналистите. Да. Ако скандала стане и без това, журналистите не могат да го... Трябва да имаме мъдростта да се придържаме към тези духовни категории, като смирение, любов, вяра, които са далеч над злободневието. Ама възможно ли е лидерство базирано на тях в политиката, господин Христов, защото политическото животно не е ли друго? Разбирам въпроса ви. Има случаи на духовни лидери, които са отприщвали грандиозни политически процеси, да речем Ганди в Индия. И всеки политик, бил той най-баналният продукт на съвременното общество, има своето духовно измерение, свой духовен мащаб. За съжаление, през последните години пиарът се самопокани в политиката и застана като екран между гражданите и политиците. И тъй като смирението не е най-продаваемата стока, то е дълбоко вътрешно състояние на човек, пиарите продават ефтиното, продават лъскавата усмивка, щастливото семейство, триумфалния образ. Това е причината днешната политика да поевтинее. Това е и причината да се избират лидери-манекени, откъдето и слабото лидерство. Защото често дълбокият човек, духовният човек не е продукт, не е продаваем. Да, и няма арогантност. Няма арогантност, да. Сега, как изглеждат българските преговори, за които току-що говорихме от Брюксел? Защото много е лесно да ги иронизираме, включително в това студио, но ето Нидерландия вече 4 месеца и половина, ако не ме лъже аритметиката, няма правителство. Белгия живя близо 2 години без Белгия, да да. има Предишните премиер. избори в Нидерландия също. Германия също трудно го състави. Това са страни с дълга коалиционна традиция и култура, с уталожена, добре работеща администрация, които не зависят в такава степен от висшата политическа власт. У нас това не е случаят, за съжаление. Как изглеждат тези преговори? Не мисля, че те са най-вълнуващият сюжет. За съжаление, се опасявам, че суверенитетът на България отдавна вече изтича извън българските институции. Въпросите се решават отвън. При всичката ми добра воля да повярвам, че текат драматични преговори, че те са около стойностни теми и позиции, мисля, че въпросът ще бъде решен отвън. И, както казват колеги, те казват, че са оптимисти, че ще има кабинет. Аз казвам, песимист съм, ще има. Това е въпрос на гледна точка, обаче къде е проблема? Защото ако има генерален проблем в българската политика и в нейното устройство, въпросът е какво е решението. Знам, че вие много обичате френския модел на тази президентска република, но с нея дефектите на българската политика няма ли да се удвоят? Народопсихологическите особености на всеки народ се проявяват в политически живот също. Когато попитали един
римски мъдрец на времето, коя е най-добрата конституция, той казал, кажете ми най-напред за коя епоха и за кой народ. Тъй, че ние няма да избягаме от собствената си сянка, но факт е, че реформата в Конституцията не реши никой проблема, напротив, задълбочи съществуващите. За мен големият проблем е липсата на легитимност на българските политически институции, тъй като дори правителството, което имаме в момента, не бе избрано от избирателите с тази идея. Нито симпатизантите на ГЕРБ гласувах с идеята да се коалират някога с Продължаване промяна Демократична България. Още по-малко десните симпатизанти ратуваха за коалиция с ГЕРБ. Всички бяха излъгани на последните избори. Дори разговорът, който водихме преди малко, илюстрира разпада на сегашната конституционна рамка, на сегашните механизми. Ние говорим, ще има ли 2 ротации или 1 ротация, 2 по 15 и така нататък. Това е разговор достоен при игра на карти. Ние не сме виновни, ние всички сме в тази система, на съжаление. Но ротация има в Ирландия, в Румъния, в Израел. Разбира се, има навсякъде. Не навсякъде. Има в многопартийни системи с сравнително нисък праг, където една партия не може да спечели убедително избори, има нужда от коалиции. Много ви моля. Въпросът е какво предлагате? Твърда ръка ли? Не твърда ръка. Или по-точно какво му липсва на българина? Трябва да се върне легитимността на българския политически живот. Гражданите са обърнали гръб на урните. Наглед. Това изглежда абстрактен проблем. Какво толкова? Имаме институции, имаме правителство, сгубили сме го някак. Това си казваме ние за утеха. Но когато има недоверие на обществото, скъсване на обществения договор между гражданите и политиците, то се проявява в различни форми на беззаконие. Гражданите почват да заобикалят законите, те не вярват на институциите. Те просто търсят начин да се оправят сами. Нараства престъпността, нараства имиграцията. Тя също е стимулирана от липсата на перспектива. Ето това са ефектите от рухналата легитимност. Между другото, миграцията истински проблем ли е за България според вас в момента? Емиграцията или миграцията? Миграцията. Тя е проблем за цяла Европа, в немалка степен и за България. Добре, още веднъж към изхода от това. Какво и трябва на България, за да се, използвам вашата структура на мисълта, да се получи такава легитимност? Ляв, обединение на левицата или, примерно, центристски проект около президента? Трябва завръщане на здравия разум и най-вече реална конституционна реформа, която идентифицира истинските проблеми и ги лекува. Твърдата ръка. Не, секунда. Какъв проблем решаваме ние, политизирайки прокуратурата? Нали, това прави сега, в момента, новата конституционна реформа. Какъв проблем решаваме? Никакъв. Може би я контролираме. Политически контрол върху прокуратурата решава ли проблема? Не знам. Сигурен. Не съм сигурен. Въпросът това е овладяване. Да. За проект не казахте. Той решава ли проблем нов един проект около президента? Тъй или иначе, ако има политическа алтернатива, тя ще бъде ляво-центристка, независимо дали ще бъде обединение на различни леви формации или нова партия. А ще има ли? Необходимост от алтернатива очевидно има, при положение, че гражданите не гласуват. Ще има или казвате го като прогностик или като участник? Казвам го от гледна точка на здравия разум. Сега, да се върнем в европейската политика. Там левицата ли е големия губещ? Бих казал, че левицата сбърка пътя през последните години, като напусна икономическия терен, пристана на неолибералния консенсус и се зае само и единствено с защита правата на малцинствата. Различни малцинства. Сексуални, расови и прочие. Това е една глуха линия вече, тъй като тази динамика е изчерпана. Тези права са обезпечени, а трупането на... Как да кажа? Ако искате да защитите правата на едно малцинство, което е било то, вие създавате задължение за всички останали, защото те трябва да го наричат по определен начин, трябва да спазват неговите правила.
когато защитавате правата на множество малцинства, се натрупва критична маса от ограничения, които са сума от всички тези задължения, които имаме спрямо всяко едно от тези малцинства. В резултат, това е така наречената политкоректност, в резултат обществото почва да се задушава. И това отваря пътя на крайната десница. Тогава експлодира крайната десница и ние наблюдаваме тази обратна динамика в момента. Вашето собствено сърце на къде бие? Ето по въпроса за... Винаги вляво. Мисля, че на всички аз нас разбирам... форма, физиологически най-малкото. Не е биологически въпрос. Ето вижте ляво по въпроса за Украйна. Шолц и Фредериксен, например, те са леви, нали? Те подкрепят Украйна. Обаче, например, Орбан, който е много десен, има възражения. Тоест, вашето сърце между този избор как го прави? Моето сърце е сърце, бих казал, на чувствителен човек и на православен християнин. Аз съм против всякаква форма на насилие и войната е най-бруталната от тях. Но не бих упростил анализа до международното право, тъй като от гледна точка на международното право е ясно кой е агресора. Русия започна тази война. Но Европа не е невинна. Европа направи много, за да създаде предпоставки за този конфликт. В този смисъл, тук разделението не е между ляво и дясно, а между хора, които отхвърляме войната въобще като инструмент и не приемаме тази теза, която все още битува в повечето европейски столици за война до стратегическа победа. Аз я считам за погрешна и за невъзможна, и за неморална. Научихте ли как човек най-сигурно може да промени нещо в политиката? Сега ви казвам не. Нещото аз щях да изброя няколко ваши предишни качества. Анализатор, бяхте шеф на кабинет, евродепутат. Най-свободен е човек като анализатор, затова завиждам на колегите. Като началник кабинет е функция на институцията и на личността, за която работи. Като евродепутат и двамата с господин Малинов сме били, знаем, че в парламент без законодателна инициатива възможностите са доста ограничени. Но всеки гражданин има начин да участва в политическия процес и първото е да гласува. Не може човек да не гласува.